Нашите колеги очакват 5-звезден празник. Нали така? Може ли да ни обясните какво ще включва програмата? 5-звезден празник е нещо, което планираме от близо една година. В рамките на тази една година сплотихме колективът на организаторите в лицето на студентския съвет и решихме да дадем абсолютно целия максимум, защото нашите студенти го заслужават. Именно в тази връзка сме поканили като официални водещи на мероприятието да бъдат господин Васил Василев Зуяка и господин Димитър Рачков. За допълнителната емоционална атмосфера ще допринесат Дичо и неговия бенд и десертът на вечерта ще бъде три топки именно с айскрим. Някакви изненади подготвили ли сте за публиката? Изненадите са част от самия сценарий. Тези, които присъстват, ще бъдат запознати абсолютно изцяло с това, което се случва. Осигурили сме благодарение на Медицинския университет, видеонаблюдение в двете зали, на специални мултимедии, т.е. абсолютно всички присъстващи ще са близо до това, което се случва. Осигурили сме пак благодарение на ръководството на университета специална празнична заря, която ще зарадва студентите в навечерието на самата вечер. И, както казах, ще ги накараме да се почувстват специални. А в колко часа ще започне шоу-програмата? Официалният час на мероприятието е от 8 часа, като съответно шоу-програмата ще започне в 9, тъй като все пак е необходимо техническо време, за да се настанят всички, да им е удобно, да си кажат по 2-3 приказки и съответно водещите ще взривят абсолютно всяка сцена. Добре, пожелаваме успех и ви благодарим, че сте ангажирате тази година да организирате нещо толкова мащабно. И аз искам да благодаря както на вас, така и на ръководството на Медицинския университет Варна за това, че ни позволиха и ни довериха да организираме евент от такъв ранг. Надяваме се да оправдаем очакванията и студентите да говорят още много дълго време за това нещо.